знаеха, че котцето ще пее, тук изкараха някакви суфри. Изкараха Совчето, аз викам, Совче, какви са тези суфри, дето си ми ги донесе? Коте, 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 аз съм ти донесъл тук да имаш, да идеш, да идеш, да ридиш, да си здрав, да здрав, защото здравословен живот живееш, ридиш, месото ще трябва да си го взимаш от село, а не да го взимаш от магазина, разбираш? И аз така се правя, значи. Тук е слоя до едно чаче съм си турил, с колегите тук. Взимаме, правиме си някакви муабети. Ти ръко стана, бе, бац. И ти ли чаче пиеш, е това е здравословен живот, бац, си живееме. Айде на здраве за всички, за всички да сте живи и здрави. Кой празнува нова година, да е жив и здрав за много години. Айде, чао! Севдалин и Валентин Спасови е един дует, който хората, няколко поколения българи, обичат, пеят вашите песни. Днес обаче Джулиана Гани влиза в вашият образ. Как оценявате към момента, по-отблизо може да я погледнете? Да, ами тя се справя много добре, поне на репетицията, това, което видях. Така че мисля, че и на концерта ще се справи още по-добре. Не или завичате така мъничко, че все пак, нали, тя ще излезе да пее с вашата. Да, все пак преди време съм била и по-млада и така. Завижда, защото много хубаво става, пееме двамата, чудесно се получава и най-важно, като вкара и чувството, мисълта за двете момченца. За... Тя все пак е майка на две момченца. Да, мъжка майка, да отбележим. Песента е много, много емоционална. Според мен разчувства цяла България, не само мен. Така че наистина ще се опитам да се доближа до ангелския глас на Севдалина, защото моя е аутов, много плътен и ми е много трудно. Виждам, че за всеки изминат лайв започва все повече и повече да знаеш всичко, всички термини, които може да са вокални, актьорски и така нататък. Друга, обаче сърцето няма как да те подведе. А ти съм сигурна, че тази песен ще изпълни с много сърце. Попя ли вече на двамата си сина, докато той репетираше? Даже преди малко се чух с по-големия и той каза: мамо, толкова ти отива черна коса, така ходи с тази коса. Много ме хареса и много ме одобри. И... Ама наистина много ти прилича, аз чух тук зад колисите, че те определиха и на Анджелина Джули. Цял ден ми го казват. Много си харесвам образа и бритона. Аз мисля след капките да отрежа един бритон. Официално го казвам. Да попитаме сега и нашите гости след капките. Има ли нещо, което искате да ни споделите, с което ще изненадате вашите фенове скоро? Ами, за големи изненади не може да става дума, но това, което може да е изненада, така от известно време ние бяхме настрани от концертния живот, така да го наречем, където са свикнали да ни виждат нашите почитатели. Сега, ако някой мисли, че изненада, за мен не е изненада, възстановяваме нашата дейност, приемаме покани вече от всички почитатели в цялата страна, които с нетърпение от няколко години ни притискат и очакват. Залипсва ви сцената? Да, много, определено много. Готови вече да пак да посещаваме хората, които ни обичат и да бъдем сред тях. Може ли да кажем, че когато имате така по-дълга кариера, толкова успехи, има един момент, в който се пренасищате самите ви от емоции и ви трябваше тази пауза за родите на ново и да се върнете с още повече при вашите фенове? Наистина, вече се презаредихме и сме готови за много, много по-големи концерти. Желаваме ви успех. Джулиана, ще отидеш ли на първия концерт? Естествено. Очаквам специална покана и съм първа там. Пък, защо не и едно трио да помислите? Вижте, сега аз ви давам тази идея. Това като тайна ще остане. Искам после авторски права. Искам да допълня, че костюма много ми харесва. Също тук зад колисите и това се говори. Дори питаха дали може Севдалина да обяви цена на търг, но според мен този костюма е много ценен и няма как изобщо някой да го продаде. Ти си с оригиналния костюм? С оригиналния от преди 30 и няколко години. Това е уникално. Значи, първо, че е супер модерен, второ, че е супер запазен. Сте ли го обявили на търг? За сега не. Това е костюма от един наш юбилеен концерт, който е много така за нас силен спомен и наистина радваме се, че се случи така, че на Джули пасна костюма, пък и дано и на публиката да хареса това, което ще представим. Сигурни сме, желаем успех на вас във вашите бъдещи начинания. Джулка, успехи на тебе, да ги разбиеш. Успех!